Не, те вече гонят ония с Хорса. Не знам, един мина с Галант Хорс. Няма да влизаме в 20 тогава. Те са някаква странна гилдия. Ако искаш, мога да му накарам да ударим, а то го пак почнаха. Къде Айде, си? влезе. Нямаме 14 секунди. Добре, аз още съм маунтът и ги финтирам. Давай ги. Давай да ти дисмаутват. Ние Почти сме всички тук. ме биха, ето Давай. сега фаща пермата, готови са за боя, идвайте. Дизмаунтват даже. 5 секунди. Имат бягат вече. камък имат. Имат камъни, мама Трябва ни да всяки маунтни един танк и да иде в тях, да ги фани, иначе ще избягат. Аз съм в тях. Те са дизмаунтнати и се бият. Аре, слушайте клапа и си го Слушай коловете, да. Къде минават? Горе или долу? Тук съм ги събрал заре! Няма си сам. Къде си споко, аз И отзад някакви ще идват, бе. Какви сте бер пас някакви отзад? Дървам ли се тук отпред? Не мога да търсим клип. Има джуди. Резисти ако трябва. След 3 секунди имам, след 3 секунди. Един умря. Събрал съм ги, секли майко! Ти си ги събрал, ама аз си имам още две. Водлетра. Бяга. Вижте, лозинко. Фокусирайте се, демиджа, бе. Лозинко. Давайте, аз ви хилвам. Хилвам ви тук. Пърджа след това. Не пърчам, бяга. Защото е с такива бутук, защото ще бие се. Ще избягат ли? Аре бе, дайте им малко, бе. Не може да добра. Колко да че сгънеме. Де да умирате там, бе. Ми отзад ми набият много. Бягам към вас. Идвам. Го отрепа, добре. Стъмнате. Ай, събрали са двамата. Зубе и Кеора. Аре, умряха. Те са пак същите, бе. Never be alone. Те са същите. Има ратари отзад, има дисмаунт на танк, влизане цяла група, идват отгоре, ево. Еко. Айде. Отзаде. Хвърли се би. Къде е това отгоре? Тук е чеш, века се, внимайте. Аз съм върчарджо. Добре. Колко той се наби резиста. Танка, дайте танка, убийте го! Продължавайте. Те са дет на убиха в началото на обита, ама и те варят много хора. Който може да маунтва, да бяга. Продължавайте, малко. Маунт на един. Единият да е матнал, да изтинси. Аз ще го